Добро утро, скъпи приятели! Намираме се на швейцаро-немската граница. Пресичам река Рейн. И съм тръгнал правя сервис на мотора в Германия. И да, току-що минаваме пункта граничния. Добре дошли в Германия. Извинявайте, малко съм още сънлив. Преди около 40 минути съм тръгнал от нас. На един час път се намира сервиза от нас. И имах термин на 10 в Швейцария, 10 август. Днес сме, коя дата сме? 9. Обаче го отказах. Си говорих с Даниел, сещате от последното видео. Си говорих с него, той вика, бе, в Германия май ще е по-ефтино, ако отидеш да го направиш. Защото тия в КТМ при нас, където взех мотора, доста е скъпо наистина. За смяна на масло и филтър от порядъка на 700-800 франка. Та да не и повече, ще да ви кажа честно. Много е скъпо. Си казвам, за какво да ги давам тия пари, като тук в Германия, примерно, на един час път им се разхода. Тествам да пробвам. Иначе не ми пречи сам да си го направя, но заради гаранцията не го правя. Тъй като мотора е още в гаранция. Не ми е проблем да си сменам маслото аз. Какво да направиш за тази гаранция? Се дават пари. И така. Ако имам възможността, ще снимам там да... Макар че ми казаха, че трябва да трае цялата процедура около 3 часа. Какво толкова ще се прави, не знам, но 3 часа. Ако има някъде нещо да се хапне, ще седна да хапна, ще почакам там малко. И така. Да. За 9 часа ми е термина, сега е 8:30. По навигация го дава в 8:52, аз съм там. Така че да видим. Много да няма някакви проблеми. Те ми бях казали да им изпратят талона на мотора. Обаче аз сещах се на 2-3 пъти, обаче бях седнал вън, викам, май ще го пратя после и така и съм мина време и не го пратих. Сега ще видим какво ще е. И така. Много кръпки, много нещо е... Не, правят пътя. Гледайте какво става, тук всичко е в такова. Асфалтове, някакви кръпки, ужас.
че е студено! Малко ми е хладно на мен. Долу само по една тениска. Аз май пристигам на адреса. Ай, стига бе, то така пустош тук, дали ще има нещо някъде да се хапне. Аз 3 часа какво ще правя тук бе? То са някакви... Цушнел. Как ще е цушнел бе? 50. Ето ги, катем. Момче тук, къде се влиза? Няма никой. Добре. То си ми тука. Алло? Okay, super, danke. Ah ja, stimmt. Okay. Ein. Sorry, freut mich. Evelyn, freut mich auch. So. Haben Sie abgemacht, nicht dass noch heute da ist. Ja. Wie viele Kilometer hast du noch? Ja, circa 6000. Okay. Aber weißt du, schon lange bleibt in Garage und Ja. ich fahre nichts und ich habe keine Zeit. Ja, okay. Ja. 5900. Ja. Jawohl, 5901. Mhm. Okay. Dann hast du einen Fahrzeugschein dabei? Alle ist bei Hier alles einmal. Eine Sekunde. Wichtig immer. Lass ja gerade alles drin. Okay. Ich mach gerade Kopie. Willst du sie jetzt schon hier lassen?
Ja, ich habe keine andere Option. Sie keine haben andere mir Option? gesagt, circa wie lange das dauert. Je nachdem wie wir ausgelastet sind, wahrscheinlich eine Woche. Weil wir haben jetzt 4 Unfälle reingekriegt und so weiter. Da muss Am Telefon, ich habe gesprochen, meine Frau hat mir gesagt, circa 3 Stunden das dauert, Service. Ach, jetzt! Alles gut. Ich habe gedacht, du bist nicht angemeldet. Ich dachte, du willst irgendwann sein. Komm mal rein jetzt. Komm. Okay. Jetzt weiß ich ja, du bist der, warte, lass mich schnell in der Frage. Du hattest noch keine Dokumente geschickt, richtig? Много яко. Готина шапка. Скъпи приятели, отново съм аз. След 3 часа чакане, момчетата ми направиха мотора, всичко сервизираха. Аз олекнах с 500 евро. И да, така. 500 така си взеха за смяна на масло, чекове разни са правили по мотора, всичко дали е изрядно. И това е общо взето. Време да се прибираме. Трябва бия някъде и да заредя, че няма много гориво. Само за сравнение, на BMW-то му сменя масло, филтри, въздушен, последния път въздушен филтър, горивен филтър, филтър на купето, плюс маслото, маслен филтър, плюс свещи са сменени. И съм платил 298 франка. Смятайте на мотора колко е скъпо да го поддържаш и колко е скъпо да го караш. Това е право някакво немислимо. Купуваш мотор за сервис, плащаш 500-600. Ако беше това в Швейцария, 100% над 800 франка щях да платя само за сервис. Много е скъпо. Но поне знаем, че вече всичко е изрядно. То с моето каране не го карам, така че годината 2 пъти я сменям масло ми. Нали ви казвам,
Тая смяна на масло не е заради километри, а заради време. По него измиха, изчистиха го, смазаха му веригата, това, което аз не бях направил, поне го направих. Добре. И така, скъпи приятели, скъпо е, но пък удоволствието е голямо, когато се качиш на мотора. Сега мога и сам да го правя цялото това нещо на този сервис, мога и сам да го направя, но гаранцията никой няма да ти я даде. Като стане нещо, се оправяш сам. И така. Сега е по-добре. Сутринта беше хладно, но сега е по-добре. Път се включвам. Тук ляво, добре. Окей. Какво е ветровито обаче. Това е, скъпи приятели. Благодаря ви, че бяхте с мене. Каквото съм успял, съм заснел. Каквото не съм могъл, извинявайте, не съм могъл. Ще видим следващия път. До нови срещи.
Бъдете здрави. Peace.